Знаете ли защо Рено 5 стана кола на годината? Да ви кажа честно, и аз не знам, но според мен има защо. А дали има защо, ще разберем днес. Аз съм Атанас Стоянов Асто, вие гледате 4 колела и днес ще разгледаме и ще покараме Рено 5. And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Каквото и да си говорим, Рено 5 си е класика. От 1972 година насам, до спирането му на производство, той е произведен в над 8 милиона екземпляра. И той е едно от най-обичаните превозни средства за своето време. Французите от Рено създадоха или по-скоро възкресиха Рено 5. На пръв поглед изглежда, че всички ще я харесат, а голяма част от тях ще я пожелаят. Ще стане ли този стилен автомобил практичен и удобен за ежедневно ползване, предстои да разберем. Прави впечатление. Много удачен дизайн, съчетание на ретро и съвременен автомобил. На мен лично ми харесват линиите, запазващи контура на оригинала, харесват ми LED фаровете, дневните светлини, стоповете, направени с внимание към детайла, с намигване към класиката Рено 5 Turbo. Рено 5 е с дължина 3922 мм. Ширината на този малък автомобил е 2 метра и 2 см, което от своя страна означава, че пространството вътре е достатъчно. Дори малко повече, отколкото се полага на малък автомобил. Междуосието е 2 метра и 54 см, което се дължи на късите преден и заден надвес. Всички нива на оборудване са обути в 18-цолови джанти, като разликата е само в дизайна на джантите, които между другото са проектирани единствено и само за Рено 5. Отпред се набива в очи голямата емблема на Рено, която обаче липсва на задния капак. Там вместо нея стои надписът Рено в оригиналния шрифт и петицата, която ще срещнете на различни места в автомобила. Също така на различни места ще откриете този стилизиран петел, което идва да покаже, че колата е направена в Франция. Мястото за зареждане е отпред в ляво. Не знам дали това е най-удачното решение, но така са го решили инженерите. Максималната мощност на зареждане за 40 кВт-часовата батерия е 80 кВт, а за 52 кВт-часовата батерия е 100 кВт. Бързото зареждане от 15 до 80% става за 30 минути. Да видим как се отварят вратите. Усещане за здрава и масивна врата. Като че ли задната се затваря по-добре, по-плътно някак се звучи. Дръжките на задните врати са вградени и е доста елегантно решение, но според мен можеше вратата да се отваря още малко, за да може да даде по-добър достъп до задните места. Задната седалка е цяла, не може да се разделя и да се придвижа напред-назад. Предната седалка е настроена по моя ръст и тук, колкото и да е странно, аз имам достатъчно място и най-интересното е, че мога да си пъхна стъпалата под предната седалка. Интересно? Да. Покрива е много як, като вафлена кора. Много приятно. Тапицерията е много приятна на допир. Отзад нямаме USB портове. Имаме само един 12 волтов изход, който може да се закачи някой преходник и вече оттам нататък да си зареждате устройствата. Така, нямаме подлакътник в средата. Вратите са изпълнени с черна пластмаса. Имаме задни елстъкла в базовото оборудване. И това е всичко. Да, в интерес на истината, аз се чувствам доста комфортно тук отзад. Много странно.
аз очаквах да ми е много по-притеснено, но е приятно. А тук би трябвало да седят 3 възрастни, защото има 3 колана. Да, има 3 колана. Сега как ще се съберат е една друга тема, но някакси по-интимно ще бъде, но става. За кратки разстояния става. Да не забравяме, че това все пак е, да кажем, дамски автомобил или по-скоро автомобил, който е ориентиран към младите хора и това ще служи за придвижване от един купон на друг купон, може би. Шофьорската позиция е удобна, седалката е удобна, волана е много приятен на допир. Не знам дали споменах, но всички материали в купето са изработени от рециклирани пластмаси. В по-голямата си част това са рециклирани бутилки. Пространството над главата ми е достатъчно, като за човек с ръст 172 см, когато съм в настроение. Значи имаме някъде около 4-5 пръста над главата. Пространството, както казах, удобно. Сега, може би някои по-високи хора няма да се чувстват достатъчно добре, защото тук пространството е сравнително ограничено от към волана, кормилната колонка и централната конзола, но това е положението, караме малък автомобил. Вратите са изпълнени с пластмаса и имитация на плат, но създават много приятно впечатление, като за пластмаса естествено. Тук долу имаме джоб, който е сравнително плитък. Тук отново имаме препратка към Renault 5 с ето тази декоративна част. Много приятно изглежда и пак казвам, въпреки че всичко е изпълнено с твърда пластмаса, някакси визуално това не изглежда много зле. Жабката, интересно, отваря се много плавно. Да. И е сравнително дълбока.